сигнал от моята новина за един буквално нерегламентиран, определен от нашите зрители като тормоз, гонки с мотори, убийствен звук. То предлагам по-добре да го чуем. Да чуем и да видим вчера през нощта в 4:45. Да чуем. Сега ще мине. Минава. Тук някой свири явно, дето е събудено това нещо. В Люлин се развива действието. Безобразие. А мина ли е моториста? Ето го. Мина вече. Вероника Димитрова проверява случая. Ще има ли наказани? Рони, добро утро. Сега ще Здравейте. Видим. Здравейте. Добро утро. Това, което току-що видяха нашите зрители, се случва тук на булевард Царица Йоана в Люлин в София. Розалина Колева ни изпрати клипчето. Добро утро. Здравейте, пак да кажем, кога снимахте това клип? Клипчето е снимано на 6 септември сутринта в 4:34. Колко често се правят гонки тук? Лятото и когато не вали, това е ежедневие и след 10 часа е до сутринта. Колко души се събират? 3-4-5 мотористи. Но най-вече са 2-3, които редовно правят тези гонки на булеварда. Сега каква скорост се движат според вас? Според мъжа ми, тъй като аз не съм много наясно, може би минава с 250. Когато светофарите са изключени и няма такова движение между 3 и 4 сутринта, просто скоростта е бясна. Вие не можете да спите от чума, имате малки деца. Да, имам малки деца. Едното е на 3 години и половина, другото е на година и половина и абсолютно не може да се спи. Добре, ако в този момент минава друг автомобил или случайно пресича човек? Ще стане инцидент. И не веднъж е станало инцидент. Не казвам, че с мотори, но и с мотори, и с коли. Тук манчинелата се подменя постоянно. И така. Какви инциденти се стават? С коли. Всякакви инциденти. Какво правите в една такава ситуация, като онази вечер? Какво правиме? Затваряме вратата, тъй като с малки деца не искам да ги подлагам на климатик и така. Затваряме вратите, но каквото то пак се чува дори през прозорците. Въпреки, че дограмата ни е хубава, сменена, абсолютно този шум няма как да бъде избегнат. Подавали сте сигнали многократно до полицията, включително и писмени? Да, почти всеки път звъна на 112, по няколко пъти на нож звъна, когато се случват тези гонки. Резултат е никакъв. Отговаря ми се, че е изпратено до службите, службите действат и това е. Подавала съм и в КАТ сигнал миналата година, август месец. Отговора беше, че са проверени и определени бройки водачи на мотори, направени са... Еди колко си справки и така нататък, и глоби някакви, в случая, и това е. Но по отношение на самия булевард, какво може да се случи, как могат нещата да се променят? Не. Отговор няма. Тази конкретна ситуация, звънахте ли на 112? Да, звъннах. Даже два пъти ми, втория път ми отговориха, даже шума и се чу на 112, в същия момент минаваше моториста, казаха, че подадено към службите. Полиция дойде ли? Не мога да ви кажа, не съм видяла, но според мен не дойде, защото 40 минути след това гонките продължиха. Добре, благодаря ви. При нас са и Ивелин Георгия, Валентин Александров и Даниел Капсъзов. Вие, Даниел Капсъзов, доскоро сте бил вице-президент на Българската федерация по мотоциклетизъм. До онзи ден. Да, до онзи ден си подавах оставките колективно. Има ли общо с това, което чухме? Има общо, защото държавата абдикирала и от мотоциклетния спорт, и от мотористите. Значи имаме изпратени писма и предложения за решаване на този проблем, за изкарване на гонките от извън на магистралите, извън широките булеварди, но отговор нямаме нито от министър Кралев, нито от премиера, никой. Докъдето сме изпращали писма, даже отговор нямаме. А вие знаете много добре каква е ситуацията тук? Знам каква е ситуацията. Принципно в клубовете имаме много строга йерархия и дисциплина. При нас никога не може да се случи такова нещо. Това са свободни мотористи, които имат някакви комплекси, които дават газ. Но въпреки всичко и те имат право да съществуват и да живеят. Техните страсти могат да се охладят, ако направим пистата, за която сме дали предложение, да изкараме всичките гонки. Пак казвам, всичките... Къде да бъде тази? За сега сме се спряли към Доброславци,
имаме предварителни разговори, водиме в една работна група с министъра на транспорта, заместник министъра на транспорта, с началника на дирекция пътна полиция, с заместник мета по транспорта и с много от нашите братя мотористи, които доста направихме за много кратък период от време точно за промяна на движението по пътищата и запазването на живота на мотористите и на всички граждани. Но нямате отговор до сега. Работиме, действаме заедно, отговор нямаме, защото ако погледнете за пешеходците, има пешеходна пътека за мотористите, да има мотористъка пътека, да има велоалея, да има моториска алея. Затова искаме да пуснем моторите да се движат по бус лентите, защото ние не пречиме на никой, но ще облегчиме хем задръстването, хем ще намалиме пътно-транспортните происшествия. Имам още много неща, които може да направим. Променяме мантинели. Работим в група, която да запазим живота и спокойствието на всички, не само на мотористи. А колко опасно може да бъде това въобще, по един мотор се движи с такава висока скорост и в този момент минава човек, пресича или друг автомобил? Разбира се, че е опасно. Ние мотористите сме едни разумни хора с изправни мотоциклети. Тези, които не отговарят на това описание, може да ги наречем хулигани, но не и мотористи. Във всяка група има такива хора, но по тях не трябва да съдим. В момента, докато бяхме тук поне един час, минаха десетки мотори. От тях забелязахме само един, може би. 95% и повече от мотористите са редовни и моторите. Тези, които не са, от тях също може да стане мотористи, но те трябва да се приобщат към мотоклубовете, където да им покажем реално какво е удоволствието от карането и да видят хубави мотоциклети. Другото, което е, че е занижен контрола при придобиването на свидетелство за управление на мотоциклети, където решението е да има един контролен орган между институциите, който да помогне за повишаването на цялостния контрол, за да може да имаме правоспособни водачи и да няма инциденти, да се намалят инциденти. Тази жена всеки път, когато пише, започва да получава заплахи за това, че се опитва да живее. Да, за това, че искаме тишина и спокойствие за децата ни, съм получавала заплахи в групата на Люлин във Фейсбук, редовно. Значи, тези, които карат по този начин моторите си, следят групата, виждат какво се случва, виждат колко оплаквания има. Даже излизат и правят гонки на пук на това, което сме обсъждали, че искаме тишина, те правят обратното. Благодаря ви, надяваме се полицията да обърне внимание и всички институции, до които сте писали до този момент. Рони, благодарим ти, Вероника.